Миролюба Бенатова представя най-младият банков обирджия в света. Разбира се, българин. Една история за 181 милиона лева и страст към ръба. Както Сашо Диков преди малко каза, той наистина си тръгна, излезе си от студиото и дори не е в телевизията. Къде е той, ще разберете след малко. А сега си имам честта да ви анонсирам неговия материал. Сашо Диков на Чевърме в Родопите при Валя Балканска. Гледайте! Валя, ти гледаш там се много кофъриш на агнето. Гледам да ни го пригори, само да ще му езък на работата тогава. Абе, обичаш да командориш? Ако няма ред и дисциплина, работата няма да върви. Колко повече от перед на 18 години си майче започна в ансамбъл на времето? 60-та година. 60-та година съм. Прекрачих прага на ансамбъл Родопа до 88-ма, но не спирам. Музиката, народната музика няма да я оставя, докато ей тук скача някой жълка още и вишата изпират предните зъби, ще пее. Кога те е идвало така? Кога си усещала душата на предните зъби? Когато видя усмихнат народа и ми се иска всичкото и всичкото да го излее, да го покажа какво е Родопа. Имала съм случай сега, както съм на ранчото, а долу малко в ниското се строеше усилено новия център на град Смолян. И чувам един мъжки хубав глас да запява. Викам, чакай сега да ти кажа Аз отгоре запях една среща в пространството на мъжки и женския глас. До ден днешен аз не зная кой е запявал долу до невероятен мъжки глас. Аз отгоре. Той вече може да знае кой ме отвърнал, но аз не знам кой е бил на среща. Поне ние сме царе във всяко нещо без скандал не може. Верно е, че когато Карл Сейган в оная знаменита поредица за космоса е звучала прочутата песен за Делио, само е бил женски глас и се е получил спор кой го пее. So each bears a golden phonograph record with not only the brainwaves of a woman from Earth, but also an anthology of the music and pictures and sounds of our planet, including greetings in 60 human languages and the salutations of the humpback whales. The record cover bears instructions on how to hear the sounds and see the pictures encoded on the disc, including some snapshots from the family album of a distant world. Аз лично ходих. Лично на 43-я ден, в деня, в когато е записан, дойде Мартин Кьонинг в Смолян. Правихме дори и пресконференция. Това е един, само да обясня, американец такъв... Който е направил записа. Който е така. Ловец на звуци. Да, И е пустата. Нито съм знаела, нито нищо. След като дойдоха от телевизия, снима Валя, ти си духом си в космоса, тялом си на земята. Честитят ми, какво ми честити, аз не зная нищо. Аз не съм очаквала такова. Сега трябвало еди коя си песен. Извинявам се, ама Янка, не да ми кажа, че по партийна линия. Нито партията ми се е качала, нито имам към някоя партия така да съм привлечена. Аз нито партия имам, нито по партийна линия съм. Избрали са песента, аз пея на народ. Откъде дойде този спор за... Просто не искам да ме отсветяват. Където съм канена, ходила съм. Защото пред мен е народ. Аз не знам, вие червен ли сте, вие зелен ли сте, трети бял ли. Аз заставам на сцената, върши се работа и там нататък не ме интересува никой.
Кой какъв е? Фактически Янка Рупкина беше казала, че понеже ти си била на БСП член, на БКП тогава член, и освен това по турска линия Мохамеданка А те не са ли били? Питам аз. Те не са ли били по това време? Кой не беше член на БКП? Аз не съм била партиен член по това време. Аз съм била на 20 и колко... 7 години. На 27. Да. Аз не съм била партиен член първо на първо. Ти ставаш по-късно, доколкото Аз съм 73-та година чак. А това е 67-8 ли? Какво се пада? Някъде записа. Ма нямам против и Янка да бе годен. Но аз нямам против която и певица да би била, щях да се радвам. Защото е името България. Като отидах ко брат Пулев, аз плаках, като не можа да победи. Като дойде дечицата по математика, дойдоха с златните медали. Радваш се. Като дойдаха гимнастичките, радваш се. Това е в името за твоята родина, за твоята свят. И Янка да беше, щях да и се радвам, нямаше да такова. Аз не знам Янка защо ме слага на това нещо и защо ми завижда. Къде записахте песента? Песента е записана не знам кога и къде. Аха. Защото аз съм чел веднъж на поляна, веднъж в някаква класна стая. Това е в класна стая има, когато е закарана песента, след това дойдоха и съм е записала с пробния запис "Лети". Аха. С бай Димитър Петковски. На Смолен, над Смолен, срещу Червената скала. И те едно с тия пушките, какви им бяха тия... Микрофоните. Микрофони. Микрофон, пушка такъв, който се държи с едно отдалеко. Да, отдалеко. Да. Пробен запис. След това, като опитаха втори и трети, не стана. Пробният запис стана и за мен. Най-хубаво, защото съм била по-спокойна. После се стискаш, стесняваш дали ще стане, дали няма да стане. И първият запис просто стана. Нито завиждам, нито искам да завиждам. Ако искат да отидат да изтеглят, да пуснат Янка да пее. Аз нямам против. Ти предполагам, че тогава не си знаела, че записва за космоса. Не знаех. Да, записва американец. Това е. Подбора на песента как е станал? Има много някаква такава мистика. Същество. Мистика, че съм взела и много пари, пък аз една стотинка не съм взела. Това хората да не мислят, че имам много пари. Всъщност, на мен винаги е било интересно как се получил подбора на всичките тези неща, без да има лично отношение към всичките тези неща. Оказва се, че Карл Сейгън и екипа му са били хора много разумни. Те също са застанали пред тази дилема. Как точно ще се случи това нещо? И са решили, те са чели лекции, студенти. И казват, вижте, колеги, решаваме така. Накрая на всяка наша лекция, под формата на анкета, пускаме 5 неща музика, без да знаят студентите какво слушат, откъде е, каква е музиката, за какво ще бъде използвана. И по този начин, полека-лека, да започнали да сортират, да отсяват нещата и се стига всъщност до тази селекция, която те не е само тази песен и много други неща има. А Янка не е само този път такова. Тя и по-рано беше казала, аз издигнах господин Петър Стоянов, такова мога и да се го сваля. И на хорото е била играла. Аз нито съм издигала, нито съм пречела на някой. Когато ти си отваряла така, колко вече 50 и толкова години, така, когато си отваряла най-широко душата да пееш и да не спираш? Когато ти е най-тежко, ти можеш да запееш. Тогава вече отваряш и изхвърляш всичката мръсотия, всичката лъшотия. Нашите Родопи, които 500 години мъчение, и това се излива в нашите родопски песни, това е тежестта на родопската песен. Тя мъката е преживяла в тормозище, в това, затваряли са се в деца вика назад в стаите, за да може да запее, за да може да изплаче това мъчение. И аз съм имала случай посред нощите, ми се обаждат от Тел Авив на ранчото по домашния телефон. И казват, Валя, чуй, ние сме тук една група в Тел Авив, пеем с твоите. Викам, поздравете ме с ваша песен, аз моите мога да си ги изпея. Не, искам да запееш оттам, за да са сигурни хората, че сме направили връзката. И аз като запявам това в един и нещо през нощта, всичко спи в това и те не изкача. Бабо,
Какво ти става, ама? Ти да не си откачила? Викам, бе, аз няма пея в Тел-Авив. Какъв Тел-Авив, ма ти си на ранчето. Викам, знам, че съм на ранчето, ма... И те се смеят от другата страна. Кажи им, кажи им. Весели неща. Така съм срещала много. Но когато отивам при такива хора, като старческите домове, при децата изоставени, тогава вече това ми е най-тежко и най-больно, защото гледаш го, раждаш го и го захвърлиш като една непотребна вещ. Това не трябва да го бива и да го има. Ние се забравихме да се гледаме и децата. Все са в детските градини. Първо тръгва семейството, от семейството всичко. Как ще си възпиташ детето, как ще го изпратиш на училище, как ще се го вземеш. И в училище, то е семейството, училището. Аз 1000 пъти мога да повторя. Докато ми затворят очите, докато ми сипят пръст над тях, ще се наричам мой учител, Петър Вечев, мой учител. Той беше ми като баща. Той казваше: деца, когато срещнете по-възрастен човек, наведете глава, поздравете, за да стигате техните години и да ги надминавате. Ако багаж нещо носи в ръцете, помогнете му, подайте му ръка. А сега ти подаваш ръка, ама да има как ще го блъснеш от... Не знам откъде, за да му помогнеш по-бързо да си замине. Оня ден бяхме в Бяла Слатина, старчески дом. Аз след това съм болна, като ги видя тия хора. Нямат ли си деца? Нямат ли си? Айде, който няма вече, тъй ще отиде. Ама който си има деца и този човек не е ли отгледал, не е ли мил, не е ли хранил? И за да отиде накрая в други хора да го гледат. Докъде стигнахме? Домове за сираци. Те не са сираци. Ако има в тия домове 4-5 деца да са сираци, другите са изоставени. И що ги раждат тогава, като че го хвърлите на държавата да го храни? Кажи за това чудо с раждането на правнучката ти. Правнука. И внук ли е ли било? Той е правнук, той е 8-ми клас вече, свири на гайда, сестричката му пее. Стана така, че на 7 май беше сватбата на внучката и вторите дни тя роди правнука, но през нощта се обажда: баба, да дойдеш, викам, имаш си майка, имаш си мъж, ще дойдат те. И след 1 час се връщат и дъщерята. Казва: майко, тя Илиянка е млада, сигурно, казва, по-нататък. Може би ще се роди друго, пък това едва ли ще го видим живо. Както ми казаха, останах права. Сутринта бързичко първи автобус отивам в квартал Устово, там Свети Никола църквата, обаче аз заставам зад отеца. Той се обръща така: какво чакаш? Викам: вас хоча, за да ми правите службичка, имам правнук, викам, роден, не знам дали ще го види. И той казва: не може. И аз викам: защо? Не е кръщавано. Викам: то не, аз не знам дали ще го видя живо, но щеска е родено. Кога да кръщаваш, да дойдеш? Отидох при другия отец. Като почуках, той каза да. Аз отворих вратата и като му казах какво е, той казва: влиза и валя тежиш като житото, когато напълни класовете. Обясних му защо съм там. Той казва: само 2 минутки изчакай да се облича расото. Влезе 1 час молитва. Връщам се в болницата, звъня на вратата, излизат и 2 акушерки и казват: Валя, стана чудо. И аз се свляках. Мисля, че чудото е, че детето е заминало. Те казват: детето, което е сложено в ковиоса, 2 години не е работил, тръгна да върви. И аз съм рекал: Света Богородичка, ти си. И на вратите се зарекал: ако Господ е рекал да изляза в чужбина, 100 не искам, нищо пари. Ще искам да вкарам ковиос, казвам и на Петю. Петю вика: проблем, Валя, нямаш никакъв. И това ми е едно от осъществената мечта с двамата, че направихме това нещо за Смолян. За $16,000 дойде ковиос. Вече нашето дете беше се оправило, но да ги има за други, когато стане нужда. Ние не трябва да мислим само за себе си и за пред тебе, защото винаги съседът ти е по-близко, колкото от родителя. Ти не си вечен в собствения си дом. Имаш комши, имаш приятели. Аз пак казвам, ако тая злоба я нямаме, ние ще сме държава като държава. Мен това ме мори.
Верно, че на времето майка ти е насякла твоята носия Не. на дръвника, за да не станеш певица? Не я насече, но беше много против. Много против беше да дойда в ансамбъла. И защото когато тръгнах, тя каза, къде си тръгнала. Аз си казах, майко, аз отивам в Смолян и ще пея. Викам, до тук. Аз не бях и отвръщала въобще с някоя приказка, но викам, до тук съм те слушала, тук сега няма да те послушам. И ми простено да е за това нещо, защото тя е мислила доброто ми, да не отида, да не тръгна по други пътища, по лошите пътища. То на времето, това певици, това артистки, за тях се говореше, че са така долни. Както по нашия край му викат, аз поне съм от Троян, че са малко... Ама той не до много отдавна си беше така. Много отдавна си беше така. И само една лоша дума. Върви, ама мравка дано ти влаче най-голямото пръвче. Проклети. Проклеме. Но след това вече, като аз 15 дена дружих с мъжа ми и се събрахме. И като отидохме да я видим, аз вече и косата през това време бях отрязала. Аз имах много буйна, хубава коса. И тя, като ме видя, и каза, да си бя отрезала главата, а не косата. Вика, майко, аз сега имам друга шапка над главата. Слушам и ме командват. Имайки предвид мъжете. Да. И тя тогава за думата, която се усети, че е казала лоша, така, дано Господ казва, не ме е чул. Защо аз съм останал впечатление, че поне истинското ти и рожденото по-скоро име, рожденото име е Фейме, нали така? Да. Че ядосваш се, ако някой ти каже. И аз ще забраня вече и да ме питат по това въпрос, че съм носила такова име. Защото аз нямам вина за това нещо. Но има вина уния, дето вратата ми е широко отворена да си върват, там да си търсят всичкото. А не да налагат тук техното. Ти си до колко години беше с това име или как е? До 13 години. Аз в тютюна смачках кърпата. И майка ще ти отрежа главенца. Майко, нито Турция ме хранят, нито Турция ме облича. С 2 плитки ходих, с 2 плитки отидох и отрязах си косата. Ама няма да ми се налагат други. И сега ще ми кажа, че е нямало турско нашествие и ще ми... Турско робство, нямало турско робство, не било нямало такова, не ги ли е срам. Не ги ли е срам и като се изправят да кажат, вие така дискриминирате такива и такива. Да се обърнат да видят какво са правили коленето и тормозещата. И сега това с тихи извинявания за възродителен процес и такива неща, на мен... Изправи се и, прощавай, Петю, и Сергей Станишев. Кой е той от мое име? Аз съм Българ Мохамеданка. Моята партия, БСП, имаме историческа вина пред българските турци за възродителния процес, за насилствената смяна на имената. И се извиняваме за това. Вие... Да ми се изправи там и да се извинявам. Извини се за ти, като си се подложил с извинение задника. задника. Кой ще се извини? А кой ще се извини за Баташкото коне? Защо търсим точно по този начин? Нелепо е. Чисто политически дивиденти някой да вади. Валя, тук сме на Чеверме. Ти как се вижда агнето? Малко взе един край да го припича, ама ще се оправи. Аз не обичам да е препечено, ти кажа. Да ти хрупка отгоре. Така. Вие това сте научили. Беше преди 3-4 години в Япония. Кажи ми, защо отиде там, и то в Фукушима, там наблизко до авариралата централа. Не те беше страх, че още радиация може да има, нещо може да... Виж какво, и там са хора, и там живеят хора. Тях ако е страх, и наш ще е страх. Те не се страхуват и ние не сме се страхували. Ние всичките тия концерти ги дарихме за този народ. Тото природата няма милост, когато стане това нещо. Скоро и Смолян имаше тук бедствия, пострадаха доста хора, къщи. Каква е разликата между там и как реагират хората там? Тук родопите си помагат хората. Казано е стара поговорка. Когато един камък хвърлиш на една къща,
това е, ти се връща двойно. Това сега вече го позабравиме малко. Ние в апартаментите едвам си казваме добър ден или добър вечер или как си. Това наведеш главата и подминеш се, едно не те е срещнал човек. Демек един камък, ако хвърлиш, смисъл да сложиш един камък... Да сложиш един камък на къщата, на скелето там, когато едно време са работили хората. И надграждаш, ти не събареш. Направи добро ще стигне. Пък като злобеш, като крадеш, няма къде да го кладеш, викат в Родопите. Пък като го просиш, има къде да го носиш. Това е Родопа планина. По това се е познавала, по звънците, по стадата, по добитъка, че е имало доста, а сега с пушка да тръгнеш, едва ще намериш. Що така докарахме? Що така? Защото сами се го правим. Защото наделя злобата един на друг. Що ти ще имаш, пък аз няма да имам. Откъде печелиш, пък аз не мога. И на едни се дава, на други не се дава. Как аз съм станала в 5 часа, гледай ми ръцете. Да си поострижа около къщичката, да се набие прътове по градината. А някой готово тропа на вратата, дай бати, немам за децата. Ама няма да ги трупаш 7 и 8. До кога ще караме така? Или ще има всеки да уважава закона, или всеки ще е равен с, както всички според закона. Не на едни да се плаща и ток, и вода, и телефон, и деца вика, остана и къщата да отиде да му почисти вкъщи. А други, бабичките, българките ще са на гърби, ще си копаш сирови и ще се направи да има нещичко да сложи в устата. Накипяло ти е много, прекипяло ти е, гледам, че... И защо не? Аз пътувам и виждам народа как е. Ако някой си стои на топлия стол, на мекия стол и не вижда народа какво прави, извинявай, аз го виждам. Не само да искаме, не само да... Държавата. Държавата кой е? Вие, той, аз, трети, четвърти. Държавата не е извор, не е вулкан да изригне и да даде на всеки. Ако в банката внесеш, ще отидеш да изтеглиш. Ако не внесеш, какво ще вземеш? Така е държавата. Подлетена е, здраво е подлетена. Не, това е чисто човешката нормална реакция. Аз усещам същото. И съм сигурен, че 80% от нормалния българин мисли по същия начин. Защото не може едно отделно, да кажа, общество да се ползва с някакви преференции, да може да не си плати тока, да може да открадне ток и да мисли, че е нормално. Искаш да кажеш част от обществото? Част от обществото. Разбира се. В крайна сметка тези хора нямат само права, имат и задължения. Както каза Валя, има хора, които са с по 130-150 лева пенсия, но първо отделя паричките за да си плати тока и след това да види дали ще може да се нахрани. Докато това малцинство, те разсъждават по друг начин. Те мислят, че някой им е длъжен. Не може, както каза Валя, всички трябва да бъдем равни пред закона. Като че ли нашите управници май не си дават сметка колко сериозно е проблем, защото аз като гледам и вие как сте подострени. Не сме. Това е, пак казвам, нормалната реакция. Ние пътуваме и виждаме. Секундичка само, Петю, помни си мисълта на нататък. Оня ден пътуваме за Пазарджишко, там едно село. И в колата гледаме, пак от нашите, дето им викаме малцинство, пълна колата с кичери от черешите изчупен. Не стига, че ги откраднаме изчупени череши. Ами изпочупено това нещо. И така, къде е тогава законът? И ако го хванеш, че е влезъл в неговата градина, ако си му направил нещо, той дискриминация скарал ли си? Те се чувстват ненаказуеми, те се чувстват не могат недосегаеми. Не може, това са набези, това е... И сега се опитват да изкарат етнически проблеми. Абсолютно, за мен това е социален проблем. Не може ти да не мога да откъснеш един домат, да не мога да откъснеш една краставичка. За това, което се трудиш. Какво трябва да се направи според теб? Така, как? Всички пред закона да са равни. Това е. Не на едните да се минава по лекия начин, на други ще му извадиш душата, че е сбъркал или че е сгрешил. Много лесно, според мен, могат да станат нещата. И с тези неща, дето си говорим, че получават помощи и те не са управлявани. Аз съм си мислил лично сам за себе си и така може да не е правилно. Защо тези помощи не минат през бизнеса? Дайте ги на хората, които имат фирми. Да могат да минат през тях. Тези хора не на готово да получават средства, ами да по някакъв начин да бъдат изработени тези неща. И тогава ти, като не искаш да работиш, няма как да получаваш. Не може. Ако не можеш, друго. И аз съм майка, пък мисля и друго нещо. Майка съм, имам на 3 внука. Да има поне 6 месеца в казарма.
за да има ред, за да има дисциплинка. И вместо да отиде да тропа на готово, че не е платил тока, ми ще ги изработи там като ще научи се на труд, на ред, на дисциплина, и нещо ще се свърши. Дали улиците ще замазва, дали стените ще подгражда, дали тия свлачаща дето ще така. Сега колкото са свлякоха и горите. Не всякой да реже сега и да влачи чул и не видял и мъкни. Защото те имат оправдание. Ние нямаме работа. Работа има. Там има. Им се работи. Ние ще се изтрепим по пътищата от тия изровени дупки и някой тропа на вратата. И аз мога да я тропна, че нямам пари. И че тока не ми е платен, и че водата не ми е платена. Ред. Затова там уния имат, затова уния пробиват напред и затова има закон. Закончето да се спазва. Кога бяхте в Китай? Скоро? Кога? Преди 15-20 дена. Какво видяхте там? Какво ви направи най-силно впечатление? Много народ, управляем народ. Дисциплина, законност, правила. Това е. Там е някаква много интересна смесица между комунизъм и капитализъм. И така, ние споделяме, говорим си с хора от най-висшия ешелон на властта и питаме, добре, ама това не са принципите на Маркс и Енгелс. Има, той казва, вижте, значи, развитие социализъм мина на друго ниво. Значи това с равенството и с тези неща малко е объркано. Има хора, които малко повече работят, има хора, които малко повече мислят. Има хора, които по-малко работят и по-малко мислят. Има хора, на които не им се отдава да мислят много. Затова трябва да направим нещо друго. Затова сме взели принципите от капитализма и от комунизма. Да направим нещо, което да е работещо. И то е работещо. Всички знаем какъв икономически растеж имат. И са някъде на второ или трето място в света по изпълнение на смъртни присъди годишно. Да, так му беше минал последния конгрес на партията, 18-ти. Първа и най-важна точка е нови мерки за борба с корупцията на всички нива. И там закона е... Закон. Няма си, тази фирма е на жена ми, те на децата. То сега ще го съдим 15 години, пък ще опровергаеме и тук ще излезе за 3, пък ще платим нещо, пък тая сега ще ви кажеш, вие ще видите, вие искате. Не, няма такова нещо. Имуществото конфискува в полза на държавата. Закона с пълна строго се изпълнява и нещата приключват. И затова върви тази държава напред. Спокойни са хората. Всичко е подстригано, окосено, изчистено. Пътя ще направим. Така че аз мисля, че няма да се справим. Само малко трябва да се обърнем към себе си. Лошото е, че от левия в десния джоб всичко влиза и не излиза наяве. И тук пак казвам, ние не трябва чак толкова да се сравняваме. Или не правим сравнение, не правим... Аз винаги съм се дразнил, като кажат, това е българска работа. Да, ние никога няма. Защо? Българска работа е и Ботев, българска работа е и Левски, българска работа е и българския фолклор. Ела, моля се малко тук на откритото, защото аз съм чул... Надуй, моля се тая... Валя, ела малко мини насам, защото вече трябва да приключваме. Това ми е подарък от един страхотен майстор. Това са истински неща. Абсолютно истински. Май ще дойде време пак да ги слагаме така. Ти ми прочете мислите, аз точно това викам на дякона, както на... Аз не съм стрелял, обаче ако се паднеш, на някой тук ще му стрелям, среди челото. Викаш, че това ще дойде време да ги така едното... Май ще дойде време. Тръгваме по баира, то по челъма така е тръгнало. Като другото не се случва. Като не се спазва закона, ние ще го спазваме по този начин. Един-двама, като ми видиш сметката. По-дострела си сериозно? Не, няма да ги трябва такива. Що па заваля, майче? Няма нищо, толкова няма ни стопи.
Ще зава... Кажи ми, кое те... Кое те държи, бе? Кое те... Толкова 50 и толкова години пееш? Кое те държи още? Държат на хората. И като за мене пък застанат млади, още повече се чувствам млада. Ти ли омръзва? Не ти ли омръзва? Да ми омръзне как? Живота е скъп. Няма омръзване. Няма омръзва. Няма отказване. Нека да кажа той. Кога е казал, Валя, Фери, колко се тръгваме, казала ли съм до днеска, не и не мога. Няма такъв момент. Паднах от череша, чупих първи, втори и трети ломбален прешнял, 12-ти крака напуках и на 27-ми ден се качих да снимам. И като се върнах, мъжа ми ме вижда гримирана. Къде си била? Викам, ходи да снимам. Да си вървиш, където си ходила, не ти вкъщи. Къща нямаш. Сина на 31 ли е юни или 30? 30 юни. 30, На 30. Вечерта пее в Цеденява в София, на първи се прибира, на втори сутринта го раждам 4800 и 57 дълъг. Внучката, голямата дъщеря, изкъпвам в хотел Родопи в Мивката в Пловдив на 40 ден и майшинството до там. Просто тръгна. Нямаше ползване месеци той има. Развиех, повиех, идем до обяд с колежките. Нека това да ме е лудията, че се обичам музиката, че се обичам професията. Това да ме е лудостта. Лошите неща ги мразя. Не обичам доносничество, не обичам видял ли си, чул ли си ме най-добре, като кажа не, защото когато доносничиш, когато клеветиш, това за мен е лош порок. Нашата работа е 90% дискретност. Това, което ние виждаме. Кажи ми, като гледаш тази природа отзад за теб. Това е радостта. Ти едно дърво, като го скубниш и го поместиш, ще усъхне. Така са и хората. Когато го накараш да отиде на друго место, знаете ли, че чуждото легло е гърбаво такова, то не те приема нормално. И така и ние. Водата, когато не си върви у коритото, тя се разлива и тя е по-слаба, когато в коритото е силна. Дойде, когато се прибрахме ние с Петя от Япония, един японец на моето ранчо. И като му видя, че копая, че режа, че това е... Но ти казва с тази известност, как не си останал в чужбина. Викам, няма да го имам тази известност, ако съм там. Аз от тук черпа и песните си, и силата си, и коража си, за да съм по сцената. Последния въпрос. Се оправим ли? Разбира се. Ма кой се съмнява? До тук народа е издържал, от тук нататък мисля, че още повече ще издържа. Ама кой се съмнява? Бе, нещо се трябва, то не може. Само тия, дето ни дразнат да си върват вратата ми, тройни капии ще ми отворим да се върват и да ни роват. Еми това беше. И партиите по-малко пари да вземат, а да дават на по-бедничките хорица. Не да ходят със стояшките, зорна ще си копа градинката и да няма какво да седне да се нахрани и да си купи едно бурканче мляко. Не бе, трябва достоинство да има. Откъде тия милиарди ги има спестени пък някои? И милиони. Еми от това. Не е лошо да от левия имат. в десни. Не е лошо да имат, но трябва да имат. Не е лошо. Обаче да видят, че имате родители, че имате деца и не само за себе си да помислиш. Много сме в крайностите. Сега сещам един приятел, вика, българина е такова нещо, че като го натиснеш, душа дава. Като го отпуснеш, душата ти иска.